Това е разговор около Лимеца. Стефан, нещата винаги са малко екзотични и винаги са малко екстремни от моя гледна точка. Нали? Аз не обиждам никой, просто казвам от моя гледна точка. Всичко изглеждаше прекалено розово. В смисъл не като някакъв бизнес проект, който ще печели, ами нещо, което е много хубаво. Така че това ни заинтересува. Интерес на истината, при него получихме може би около 1,5 кг лимец, който беше подарък от някакъв човек, който беше оставил един чувал и той беше за житния режим. Втория контакт беше покрай Слънце и Луна с Елен Класанов. Също нещо. Почнаха нещата някакси да се преплитат. Този говори за лимец, онзи говори за лимец, някой прави хляб, друг прави житен режим. За господин Елмазов чухме и полека-лека аз започнах да се интересувам малко повече детайло. И в края на краищата стигнахме до господин Петко Ангелов, който се намира в село Рабово в източното Родопи. Това е една снимка от 2011 година, август месец. Просто един клас лимец, който човек може да го сравни с нашия, който е тук в Ъгъла. Същия снимане на пода. Тук имаме малко снимки за спомен. В ляво е господин Петко Ангелов, в средата е Диана и в дясно е Леля Стефка, съпругата. Значи тук сме в едно, не знам как се нарича, той Свилен също го знае. Аз тук не знам, нещо като хамбар или не? Тепавица. Е, тепавицата е, то е къща за гости, тепавицата, но тук сме под навеса, в ляво са чувалите за слимец. Така. Това е един плакат на Петко, с който той е участвал в едно изложение в Унгария, където може би една кратка случка е много интересна. Той си слага на някаква маса неговия лимец и през една или две маси има някакъв тучин, който също пише с голям надпис Einkorn. Нали? На немски лимец Einkorn, на английски както е на немски. Einkorn, както тук някъде може би да се чете, но не се чета чак толкова. И по едно време в някаква пауза или при първата възможност, турчина отива да види какво е това чудо, дето от България там са го сложили. Поглежда лимеца на Петко, хваща се за главата, връща се обратно на масата и си прибира неговия лимец. И Петко го пита, добре, защо го правиш? Той казва, ми просто моя не е лимец, но понеже ти донеси истински лимец, аз не мога да покажа, че това е лимец. И затова си го прибирам. Значи това е станало без някой да дава акъл на другия. Твоето не е лимец, моето е лимец, нито са се карали, нито лише. Просто турчин е решил, видял го е истинския и е реагирал адекватно. Така. Значи, купуваме ние от Силвина. Значи, тук също и Георги Извозки малко е намесен, защото нали, темата с лимеца покрай Стефан Каладжиев тогава, както и да е. Купуваме 30 кг лимец, защото само толкова имаше останал. И решаваме да го засеем. Отляво надясно Боряна, това е съпругата на наш приятел. След това е една Еленка, която е бивша служителка на моята съпруга. След това е Диана и след това е майка и Арени е в ръцете на Диана. Значи отиваме с куче на жътва. На жътва. На жътва. Значи сипата няма снимки. Тези 30 кг ги засадихме на декари 200. На една нивичка ще я видите сега тук малко по-нататък. Това, което каза Даниел, е изключително важно. Тук следват няколко снимки, където не винаги съм с усмивка, но трябваше комбайна да го изчистим. Хем беше жънал ечемик. Аз, колкото разбрах с ечемика, няма чак такъв проблем, защото той хубаво измръзва на зимата. Но не е сигурно. Не е сигурно. Значи има различни информации, затова ние се постарахме да го почистим. Тук е един час чистене на този комбайн. Различни хора метеме, който където може и здрави ръце и така нататък. Но това е всичко свързано с емоциите. Както виждате, ето все още се усмихвам върху комбайна. Това е един стар комбайн, който иска да си купи. 25-30 хиляди лева продават такива. В интерес на истината, значи с този комбайн отиваме после, качваме се на един газ, не знам кой точно, не е 66, но качваме се, отиваме на нивата паралелно с комбайна. Тук сме на карусеята, тя насочи нивата. Това в ляво, под ръката и всъщност са тези декари 200. Ето е тук нивичката. Сега,
погледнете, тук искам да обърна внимание на лицето на Диана. Не ми се струва много усмихнато, по-скоро загрижено. Погледнете класовете. Е следващата снимка. Погледнете и на Боряна и на Диана. Погледнете класовете. Обяснявам, защото това е в момента един урок, който ви давам, такъв добронамерен. Действието се развива около една седмица след като валя дъжд. Значи това е около 26 септември. Значи, тук се разби първия имидж за Лимеца, че 12 месеца вегетационен период, това са глупости. Значи при една буря, когато класа е озрял, един силен вятър и дъжд, той първо ще полегне, имаме проблем после с шутцата. И второ, губите между 30 и 50% от класа вече е паднал между стъблата на земята и не може да го съберете. Реколтата е 70 кг от екар. Между другото, тук все пак за яснота, особено там и госпожата и някой друг питаше за добива. Не сравнявайте пшеницата с лимеца. Значи пшеницата излиза от комбайна почистена. Значи там няма никакви шлюпки, люспи и така нататък. Имате, ако има прахоляк и тук там е нещо друго останало, на практика имате зърно. При лимеца излиза това, което е за сеитбата заедно с шлюпките. Значи ако кажете, както ние сме имали 70 кг от екар, като махнете шлюпките, значи за ядене, за консумация, остават примерно към 50. Така че едно е 600 кг, друго е 50. Говорим за порядъци. Това е до село Ярлово, значи между Притоша, Плана и Верила планина. Чистичко место, 950, някои места даже твърдат, че е 1050 метра. Но този поряд, даже може би към 1000 метра на морска височина е тук. Следващото, тук виждате, нали, по-елементарни са начините на пълнене, трябва в чувалчета, има си хамология, има емоции, тук ни помагат един боб и така нататък. Ето как излиза от комбайна житото, лимеца. В случая се вижда сравнително добре, не знам отзад, виждате ли горе долу добре? Това тук е едно сравнително дълго усилче, което не е счупено от комбайна. Значи това е според мене от практиката. Практиката ми е три вида редосеялки. До сега. Това е на границата вече да имате проблем с редосеялката. Защото колкото е добра редосеялката, тя има един механизъм, нарочно тук има една снимка, която така с едни зъбни колелца припутва семенцата и те падат в едни семепроводи и после се изсипват на земята. Има ли ги дълги тези усилчета, ще имате голяма мъка и пот на челата, докато засеете. Значи може би тогава трябва да минете вариант Б, не го виждам, а е до там, Иван Антонов, на ръка. И ще успеете по-бързо, това ви го гарантирам. Просто затова е тази снимка тук. Тук сме, ясно знам, на каруселията вече се прибираме. Това е Христо, един наш приятел и това е Румен. Значи това са хората, с които решихме всъщност да правиме от клуб Идея Вита да съдиме заедно лимец. Всъщност това беше едната от целите. Единение, сплотяване, правене, нещата заедно да могат да се случват. Накрая жътвата завърши с хапване и пиване. Вижда, тук вече настроението е добро, но тук мисля, че алкохол не сме употребявали, но въпросът е, това е точното железница. Така че независимо какъв е добива, всички сме били достатъчно щастливи, защото нещо все пак постяхме. Значи до тогава никога не сме жънали, до тогава не сме сяли. Ето, нещо се получи. Така, това е Гали за пробата. Това е лимеца, който в по-късен вариант го има точно във ъгъла до иконата. Това е расъл в нашия двор, в Софийско, така да се каже контролна проба за втората година. Значи паралелно ние си насяхме едно место и... това е първата май. Това е от същия лимец, който там изкарахме 70 кг. Тук е при нас, нали, малко като сме го поливали, но искам да ви кажа, че ако може да правим някакви генерални изводи, те са два. Единият е, че все пак лимеца, колкото и да е непретенциозен, обича си по-хубави почви. Не, че при нас е най-хубавата, не е като Добруджа, но обича по-хубави. Второто нещо е, лимец е малко като малкото дете. Ако не го навестявате достатъчно или ако не му обръщате внимание, той някакси от скука не расте толкова много.
Така че той иска любов и трябва да му я давате. Всичко останало няма да е в този вид, както сте го очаквали. Виждате по принцип, само за секунда, по принцип виждате, че самия лимец има някакво излъчване. Аз не знам дали се хваща от снимката. В момента и слънцето може би пада тук някъде, ама не чак толкова определено. И тук пада слънце, но лимец е просто като злато. Значи той има едно много особено излъчване, което за мен е изцяло потвърждение на това, което Георги Извърски основно го казваше. Той работи с аурата. Както благородява наоколо, така и самия той има някакво специално излъчване. Между другото, освен като контролна проба как расте, кога е зажънен и изобщо тези показатели чисто технико-механични, получи се много хубав ефект при нас в квартала, тъй като ние избягваме да се караме с съседи, но много хубаво си подобрихме отношенията с всички наоколо. Така че аз ви съветвам, вместо, нали, не вместо, но освен молитви, там всякакви други неща, които си практикувате, засейте си и малко лимец, но било той вкъщи в една сърсия. При всички положения това нещо работи в околността, така че само ще имате ползи. Това е следващата година, значи не тази жътва, дето мина, а 2012 година жътвата. Не може да видим колко е сърдита Диана, обаче това са реалностите. От този лимец, който се виждаше в шепата, без никакви плевели, така глужа на колбайна, беше доста чист. Имаме една нива, която е пълна с някакви плевели. Просто беше катастрофа. Щяхме да се кръмнем с нея на нивата и ни се плачеше. Ето го комбайна. Вие не можете да видите кое е лимеца. Нали, казвам, това е друг комбайн на друго място. Това е около Квачевци. Плевелите поне са много дълги, задръстват комбайна и започват ен броя допълнителни проблеми. Също жътвата ми са да трае примерно 2 часа или 3, може да трае 7-8 часа. Пак зависи и от комбайна. Това е общо на 10 декара, но тук в момента не са 10 декара. Засягам ги на няколко места в близост. Просто нямаше такъв компактен парцел. Между другото, в едно и също землище, на разстояние 300-400 метра едно от друго, визуално, съвсем различни добиви тази. При едни и същи, как да кажа, примерно, ако е било картоф пред това, едни усилия, по едно и също време са те и така нататък. Има нещо допълнително, което е като такъв някакъв фактор хикс, който още не е ясен какъв е, но има значение местото. Така, да. Самия лимец е достатъчно порасъл и може да падне. В смисъл, в случая сме го, на време сме го ужанали, но виждате, дясно някъде е минал комбайна, но в ляво той не трябва да се изтървава това, което казах с валежите и с бурните ветрове. Значи, ако се знае, че ще има буря и с валеж, по-добре, и ако е озрял се пак лимеца, направете всичко възможно да си го ужаните. Ако изчакате, ще загубите много. Тук вече и проблем с жънането, защото много повече плевели ще влезат. Това е последният ход на комбайна. Виждате, то се виждат плевелите и отново стръковите на лимеца. Отгоре са тия, мисля, че беше паламида това, което е цъфти отгоре. Тук отново го пълним в едни чували. Самия лимец е сравнително добре изчистен от комбайна. Няма някакви примеси, но е малко. Ето това е 2012 година добива. Дяме като директорка там. Еми, доволна, може заради друго. Може само да уточните засяването на тази лива, как и това, че се получи. Не, есента, значи седем само есента. Трябва да погледна на следващата презентация, ако остане време на бързичко. Или е края на септември, или началото на октомври, по-скоро края на септември. Не знае как се е получило. Значи при това е имало личен миг, доколкото си спомням. Има нещо. Сребърната норма винаги сме правили някъде около 25 кг. Много се радвам, че така няколко пъти в разговори с Даниел той подсказва някои неща и мисля, че тази година ще експериментираме поне на 28. Между другото, ако, нали това съм го чувал, той може да не е ротално или да има мнение, може и да няма. Чувал съм следното нещо. Ако примерно вие искате индустриално да се занимавате с земеделие и кажете,
стига някакви и казва, ето ви една холандска пшеница, прекрасна, тежка само 15 кг на декар, сипване норма. Да, значи тия 15 кг в Добруджа сигурно са велики. Или 13, или 18. За планински райони и нещо този род трябва повече. Така че аз съм твърдо убеден тази година, още не сме взели окончателно решение, сигурно пак ще съдиме. Между 28 и 30 кг ще насадиме, за да може предението така наистина да задуши, тъй като виждате, то не задушава. Още един пример ще има сега с по-много снимки. Значи това е чистия лимет, като мине през една машина. Ето виждате, продължават да се отделят шлюпките, тук не е още не. Тук е от тия черните плевелчета, които са къкля или там къклица, плюс част от шлюпките. И виждате, все пак има допълнителна загуба. Значи един път от това, че са с люспи, втори път от това, че... Значи ето това влиза, а видяхте какво излиза. Не е резултата, а бокуците има къклите. Така че има доста отпадъци. Това е сеитвата 2012-та, есента, тук вали. Отново сме ентусиасти, виждате, това е третата редосеявка или четвъртата. Имайте предвид, че тук много точно я настроиха момчетата. 23 кг на декар. Моя съвет е, ако някой нали, реши да ползва услугите на такъв тип редосеявки, да го направят както те го направиха. Дигнете на трупчета, знаят колко е един оборот на колелата на редосеявката, колко линейни метра е, и регулират там сипрат норма така, че определеното количество, приеди колко си завъртания, да се знае, че на декар мисля толкова килограма ще падат. Всичко останало са гадаене, вярвайте ми, особено ако имат дълги усилчета. Значи, това е между Алино и Поповяне, пак в тази долина, която е преди Самоков. Ето, Румен е щастлив, че вали. Тук вече е минала редосеявката, първия ход. Виждате, земята е подготвена перфектно. Равно е, няма плевели, тук са били картофи преди това. Картофите са творени с естествен тор. Понеже вали, затова в ляво и дясно е по-тъмно, а където е минала тя, нали, малко по-жълтеника във почвата. Сега тук, понеже имаше въпрос за зарабенето, аз само казвам при нас как се зароби. Не знам дали някоя снимка хубаво. Тук се вижда единствено в ляво една верига. Значи тази верига дърпа една тръба 3/4 цол или 1 цол, която може да е пълна вътре с цимент или с пръст, може да не е пълна. Тя се движи перпендикулярно посоката на движение на редосеялката и всъщност с движението си зарива семената. Според мен не са зарити по-дълбоко от 1 см. Освен това, моето наблюдение, нали, без да съм категоричен в фактите, вече споменах и на някой отвънка, птиците нямат особен интерес към тези семена, тъй като защо те много разбират, че тези шлюпки са твърди и те не искат като хората да дадат много фибри и умишлено. Така че не е чак толкова опасно за самите, че ще ги изкълват птиците, докато голата пшеница със сигурност ще ги изкълват, нали? Ако остане на зрите. Не е отробно, обаче. Така. Значи това са тези механизми с зъбните колелца, белите, които се виждат. Значи това са немски редосеялки, тази също е немска, втора употреба естествено. И те като се движат там в тези, при да мине в тези семепроводи, влиза в тези хоботчета и трябва много хубаво да се провери дали са ви достатъчно късички усилчетата, за да може да минава без препятства. Иначе запушва се един семепровод, другите тече малко и става рехава работа и не някъде ще имате прекалено гъсто засяд лимет, ако мине два пъти редосеялката, другата изобщо няма да имате засяд. Значи ето това е качеството на лимеца, който сме сели. И въпреки това, както се казва, бяхме супер изненадани от плевелите. Не ме питайте защо, това са нещата, които позволих да бъдат изяснени. Това е снимка съвсем реална, даже знам дали имаше и още. Има много още други снимки от различни места на редосеялката. Боклуци нямахме в семето. Тук, горе в ляво, виждате датата. Значи ние сме сяли, извинявай, върни на предишната снимка, само да има датата. Всичките снимки имат горе, първо започва с датата. Значи на 14 октомври сме сяли. Виждате, 18 ноември вече зеленкото се е показало, още не беше паднал сняг. Лимецът тръгва стъмително бързо да израства. Дай следващата снимка. Тук е 1 декември. Още по-голямо. Това е на 15 декември с сняг. Отзад е рила.
Това е една... Не, това е... Друга да е правена по това време. Тя не е от... Дай нататък. Значи това е на 18 май. Сравнително основното нещо е лимеца, плевели не се виждат. За мен е, не мога да не може да кажа дали е достатъчно плътно, рехаво. Много рядко. Рядко се. Значи може би това да е основната причина, какво се случва после с плевелите. Тук пак основно виждаме лимец. Тук там има ръж, значи тия, които са полегналите, нагоре изглежда ръжта малко изпревага. Има малко ръж, която е попаднала от някъде, но надявам се не от нас. Според мен 15 октомври за Планинския район може да е малко късно. Значи преди това имаше много дъждовни дни и не може да влезе трактор. Да, иначе искахме да се съобразим даже с календара на Мариатон. Просто сме чакали момент, когато да може трактора да влезе. А виждате, че ние пак на лек дъжд реално съдиме. Нали, така изглежда нивата, горе-долу като клетне човек. Има и разни треви, те не са страшни, тези, които са с много тънките семенца, тях комбайна ги оправя, почиства ги. Това вече десето се развива на 14 август, слязахме от Рила един ден да женем лимеца. Значи това е търбуха на един комбайн клас, в ляво го почистваше комбайнера, това в ляво, а в дясно има още една снимка. Шнека, това аз съм го почиствал. Вътре е 55-60 градуса, не ви трябва сауна, просто ви съветвам, влизате в този комбайн слънчево време, стигате нямате клаустрофобия. Мисълта ми е, че това, което пак споменах за комбайните, много е важно да се почисти преди да се, да се жълни. Ето го комбайнчето. Четърките дойдоха веднага, като разбраха, че нещо се случва. Не дадат лимец, но все пак дойдоха. Тук малко по-удачно беше, защото в Биг Бакове товарихме. И като цяло от 23 декара имахме 3 тона и 700 с шлюпките лимец. Което, не знам, поправиш там към 150 кг. Нали? Първо от него се махат още бокуци и тя нормата готово пада. Тук показвам специално избрани на няколко такива едни като чушчици, едни зелени неща. Имаше вътре, което лъжа на комбайна. Да го имате предвид, ако се окаже така, моя съвет е наистина част по-скоро да се очисти лимеца от тези неща, защото все пак те вкарват влага и е възможно той да има някакви повреди. Така че ние го изчистихме, на следващата седмица вече го нямаше тези лимеца. Ами на една машина, която трейлър или как се казва, едни си така, които са трейлор и вибрационни. Имам ли още 5 минути или няма? Да, може да задавате въпроси, аз само нещо друго да кажа.